добра среща, приятели! Фулкорна трапеза вече започна, аз съм Каролина Дичева. Това е първото издание на Фулкорна трапеза за ноември и за мен е удоволствие да ви представя предстоящото за днес. В този брой на предаването, както и в този следващата седмица, ще ви покажем серия от рецепти на турши и песни на фулкорна група Росен Здравец към Народно читалище Съгласие и Дебелец, град Дебелец, с художествен ръководител Анка Николова. В рецептите активно се включиха и децата и младежите от детска театрална студия Смехоран към същото читалище. Още тук държа да поднеса сърдечните благодарности на екипа ни към госпожа Съпка Илиева и госпожа Юлиана Стефанова от читалище Съгласие и Дебелец за всеотдайността им в организацията на снимачния ден. Част от рецептите са заснети в дома на семейство Маневи от Дебелец, а друга част в парка на Дебелец, където се намира беседката, направена по проект «Читалище в беседка», финансиран от една от големите телекомуникационни компании в България. И така, първото, което днес предстои да видите, е интервюто ни с госпожа Юлиана Стефанова, секретар на читалището. След това бъдете готови за серия от рецепти на туршии, мешана туршия, кисели краставички и бастисно зеле. Разбира се, ще отделим време и за обещаните вече музикални изпълнения на фулклорна група Росен Здравец. Благодарим ви за гостоприемството, което днес оказвате на екипа на фулклорна трапеза, но нека да ориентираме и зрителите къде на картата на България се намира град Дебелец и колко е голям. Град Дебелец се намира точно в центъра на България, на 5 км от Велико Търново. Населението е близо 4000 души. В Дебелец има основно училище, има детска градина, детска ясла и, разбира се, нашето читалище, което не е никак маловажно. То е единствено на територията на нашия град. Маничко е като сграден фонд, но за сметка на това е с огромна дейност. В нашето читалище работи библиотека. Това е най-старата дейност, както във всички читалища в страната. Библиотеката ни разполага с близо вече 18 000 тома библиотечни единици. Имаме много читатели, близо 300 читатели в година, не само учащи, пенсионери, работещи, студенти, много, понеже знаете, че Търново е студентски град. Имаме три театрални състава. Като започнем от детски, младежки и театрален състав за възрастни, които работят почти на професионално ниво, бих казала, защото са донесли всички възможни големи награди от националните фестивали. Оттам ще се прехвърля в певческите формации, група за стари градски песни Ретро Ритъм, която също е известна в цялата страна с своите песни и авторски също. Ръководител нейне Мария Бачварова. Забравих да кажа, че театралните състави, детския и младежкия, се ръководят от Съпка Илиева, която е библиотекар. Театрален състав Симеон Иванов, така се нарича състава за възрастни. Нейн ръководител е водещия актьор на Великотърновския театър Милен Иванов. Имаме щастието той да е и дебелчанин. За певческите формации и фулклорната група. Те работят и автентичен фулклор, работят и обработен фулклор. Излишно е да казвам колко много награди имат във всичките фестивали. Имаме и клубна дейност, с която също много се гордеем. Литературен клуб Кръстю Борисов. Кръстен е така на местен поет. Те също имат много публикации в различни алманаси. Председател на клуба е нашата писателка от Дебелец Анна Стоянова. Децата и възрастните, които участват там, имат много свои творби, които казах вече, публикуваме, участваме в различни конкурси в цялата страна. И накрая искам да кажа за клуб Дебелчанка. Клуб Дебелчанка работят жени,
които се занимават с, бих казала, по-съвременни такива изкуства, като на квилинг. Наскоро една от жените започна да се усъвършенства в калоферска дантела. Изобщо те са толкова разностранни, че не бих могла да обхвана всичко, което правят. Но много неща сътвориха този клуб жените с децата по един проект, който работим цяло лято и сме щастливи, че работим, защото с всичките забрани, които не сложиха, много от съставите започнаха своята дейност чак в края на месец юни. Аз ви поздравявам това, че съумявате да организирате нещата така, че да включвате и деца, и възрастни. Наистина вашето читалище е пример това отношение за постигане на преемственост. Нека да разкажете за проектите, по които работите. Ето и тук в момента сме в тази хубава беседка. Тази хубава беседка, която наистина успяхме да закупим и с помощта на кметството те преотстъпиха местото, където да я сложим. Това беше наша голяма мечта от много години. Решихме да кандидатстваме по тази програма и честно да си призная, не вярвахме, че това нещо би могло да се случи, защото кандидатстваха 277 организации от цялата страна, а борбата беше само за 10 одобрени проекта. Дори поздравления, наистина впечатляващо. Впечатляващо. Журито, което оценява кандидатите, беше много сериозно. Но ние така, като се отвори някъде програма, кандидатстваме непрекъснато за подпомагане на дейността. И този проект основно целеше през летните месеци, когато наистина е топло, да изнесем читалищната дейност навън сред хората в парка. В парка се събират майките с деца, възрастните хора, работещите, като се приберат вечер от работа. И не, че ние страдаме от това, че нямаме читалищни дейци. Просто искахме да бъдем сред тях, по-близо до тях. И на спечелването на този проект, казах, дори разпечатахме писмото, за да го пипнем, просто не ни се вярваше. Наистина сме много щастливи и започнахме такава усилена дейност лятото в парка. Започнахме първо с библиотечната дейност. Закупихме на най-малките ни читатели са на 3 месеца. Ние закупихме книжки, специални такива за деца от 0 до 3 години. Ежедневниците, които получаваме, имаха свободен достъп до тях. Хората, които сутрин слизат, можеха да ги ползват. Четохме приказките и книгите по списъците за летния прочит, драматизирахме миналата седмица. Това е много, много хубаво, защото миналата седмица тази беседка беше приказен дворец. Тук проведохме приказен карнавал. Беше много весело, много пъстро, с много танци. Ето днес се превърна в един автентичен дом. Да, днес тази беседка се превърна и в студио, за да заснемем няколко рецепти. Няколко рецепти. Днеска те ще бъдат представени от фолклорна група Росен Здравец, за която вече казах, че изпълнява и автентичен, и обработен фолклор. Днес ще има много плодове, много зеленчуци. Всичко това е от градината на Дебелчанката. Дебелчаните са трудолюбиви хора и нищо, че Дебелец е град, се умяват здравословно да си приготвят зимнина и да се хранят. Освен фолклорна група Росен Здравец с ръководител Ани Николова, днес ще ни помагат и децата, които работят и в клубовете, в клуб Край знание към библиотеката, пропуснах за него да кажа, в театралните състави участват и ще видите, те са се постарали да ви представят характерни рецепти. В нашият проект сме сложили заглавие на това занимание «Баба знае много».
Баба знае много, да. Съдихме цветя с участието на детската градина в специално изработени саксийки от тия жени клуб Дебелчанка и децата, естествено. Децата се грижат за тях. А сега в Баба знае много ще видят интересни рецепти, за които сега няма да говоря, ще видят в видеото. И нашите зрители поетапно ще видят тези рецепти. Отново ви благодаря за гостоприемството. Всичко предстои сега. Да, винаги сте добре дошли. Много се радваме, че имаме възможност да работим с вас. Благодаря ви. Минавай, любе, минавай, край нашата порта. Уважаеми зрители, аз и участничките в рецептата, която предстои да видите, се намираме в една красива беседка, точно в центъра на град Дебелеца. Тук сме цяла дружина, за да ви покажем как в Дебелеца правят мешана трошия и кисели краставички. Разбира се, като начало ще ви помоля да се представите. Вие двете ще ръководите работата. Как се казвате? Румяна Димитрова, Дебелец. Анка Петрова, Дебелец. Юлина Йовчева, Дебелец. Аз съм Маринела Байчева, също от Дебелец. Аз съм Гергана Русанова, също от Дебелец. Всички са от Дебелец, познавате местната кухня, но фолклорна трапеза е тук, за да проследим как приготвяте трошиите специално. Много зеленчуци има пред нас. Кажете какво е характерно за тази трошия. Тази трошия се използва в зимно време. Тя се е правила и едно време, но в момента е по съвременен начин. Ще я направим в 3 литров буркан, няма да бъде в качанца, както едно време. Слага се домати, чушка, камби, морковчи, подправки, които могат да бъдат чесън, може да бъде копър, също целина. И накрая се завършва с вишнови листа и лозово листо, което се увива най-отгоре на буркана, за да може да се съхранява самата трошия по този начин. Имате помощнички до вас. Какво ще им дадете да правят сега? На момиченцето до мен ще дам морковчетата да очисти. А на нея ще дам чесънчето да изчисти. С това време вие вероятно ще подготвяте от зеленчуци. Да, те се редят постепенно. Чушки, домати, морковчи и накрая пак може да се сложи ябълка и дюла за подправка, за по-добър аромат. Имаме и ябълки тук. Да. На самата не трошия. Не се режат, не се... Не, само се маха дръжчицата на чушките. Докато вие работите...
Ние тук ще видим как се правят пък краставичките. Какъв е сорта на краставиците, които ще използвате? Ми, те са корнишони. Така, това е 3 литров буркан, който трябва да напълните. Ми, ще го напълня. Ще сложим лука, чесъна, краставичките нареждаме и така догоре. Целина. Какво ще дадете на Гергана да прави? Каква е нейната задача? Ще дадем да чисти чесъна, а аз ще нарежа лука. Започва зареждането на буркана за трошията. Може да си го вземете по-близо, да? Доматите са зелени. Да, защото зрелите много бързи са... Омекват, да, и е по-добре да са леко розови или зелени и стават много по-вкусни, като зимна трошия. Колко е трайно стана една такава трошия? Колко време издържа? Едно време са я използвали до пролета, като се слага, например, нещо, което да след като самата трошия ферментира, за да може да се спре ферментацията, брезова кора. И с нея се спира ферментацията на самата трошия. Но едно време в качетата също са ползвали и силицили, защото това е стара рецепт. Стара продукт, който се използвал, но сега по-рядко се използва. Мешана трошия, защото има почти от всички, да, зеленчуци, да, които гледате точно тук. По кое време на годината се прави? Ами прави вероятно се късна есен. Да. Есента, септември, октомври се прави. Едно време само, че са я притакали самата трошия. Как се притака? Ами самото качанци е имало отвор, където се маха и се източва част от водата и после се връща обратно. Това действа много добре за ферментацията на самата трошия. Но сега няма да се прави по този начин, прави се по по-съвременен начин. Дори може да се използва аспирин, който задържа самата трошия. Да, последните години, да, последните години се използва. Точно, точно. Колко лук и колко чесън сложихте тук? Ами сложихме една глава лук и 3-4 скелетки чесън. Да, сега ще нареждаме краставичките. Какво е важно при приготвянето на краставичките, за да останат през цялата зима така хрупкави и здрави, да не омекват? Ами... Какво зависи? Ами трябва да е от оцета, слагаем се такова синапено семе и те ще си останат хрупкави. А тук варите ли тези буркани с краставички или ги консервирате по друг начин? Ами няма да ги варим. Едно време не са ги варили, така са ги правили като слънчеви. И са ги... Какво значи слънчеви? Ами няколко дена стоят на слънце така. Което на... помага за ферментацията? Да, помага за ферментацията и тогава им се слага брезови кори, за да спре ферментацията. Така. И сега може би време да започнете да подреждате краставичките. Сега как ли вземаш една краставичка, тук ще в дънчето. И тук. Ето и за теб. Айде да ми помагаш. И аз ще ги нарежда. Момичета, как върви при вас? Интересно ли? Да. Да, много е... Добре. Да. Правили ли сте вкъщи трошия? Ами аз съм помагала на мама вкъщи. Аз съм правила само кисели краставички и кисела баме, затова сега за първи път правя такава мешана. Реди се от всичко да има в буркана. Да. Станаха ли зеленчуците тази година по дворовите? Ами в нашата градина не са като друга година. Има и домати, има и камбита, но не е качеството и изобщо самите доматите не са такива хубави, както миналата година. Плътно ли трябва да се подреждат? Да, угодно, нали, хубаво и да има повече събрано, не така...
да може да се уплътни буркана и тогава се залива с водата. При вас също гледате плътно да ги подреждате? Да, гледаме да ги подреждаме, да са подредени правички. По колко буркана кисели краставички правите за зимата? 10-12 буркана, 3 литрови. Харесвате ги? Ги обичат. Най-вече краставички, фомния буркани. Имаш ли любими зеленчуци? Кое най-много харесваш от рушията? Ами най-много обичам карфиола, но и морковчетата също. Тия рецепти са от минали години, от старо време. Аз даже има, които използвам много трушии, но съм си ги осъвременила. Които, например, като парени камбита, парени чушки, засипвани с захар. Но всичкото го правя вече по нов начин, не както едно време в делвата и затиснато. Да. А сега си ги нареждам в буркани и си ги затварям, които могат да стоят и се съхраняват. И ако ти остане буркан, може да се използва и следващата година. И царска трошия, която едно време са я наричали за сборовите трошии, по същия начин я правим в буркани. Гарфиола си къса на розички, пуска си, нали, да доуплътнява там в буркана. Вероятно и пожелание на домакинята и вкусовете в семейството, съответния да, зеленчук преобладава. Да, да, който каквото има или пък някой си докупува. Може на мястото на карфиола да се сложат парчета от зели, също да. Става много вкусна трошията по същия начин. Има ли обаче съставка, без която не може? Например, зелените домати? Може, да, може. Защото то се допълва на буркана, може и с повече камбита, може без домати, само моркови, тия чурбажийските чушки, бамички, може да се сложи дори и краставица, аз използвам и краставици, да стане мешана трошия буквално. Наистина става много богата. Да. Тук буркана е като чили почти пълен. Почти се напълни буркана. И сега трябва да сложим някъде при средата малко целина. Ще режете ли целината или ще я слагате така? Не, да я режем. Ей, те ще я сложим. И те ще я сложим. И тук също сложихте целина, да, пак така. В цяло състояние, после като се извади, който обича и си я нарязва към салатката, която прави за вечеря ли, за гости, за ракия. Сега май трябва да сложим сместа и после ще допълним догоре. Каква смес трябва да сложите? Сега трябва да сложим и 3 лъжици сол, 3 лъжици захар и едно лимонадено шеше оцет. Добре, помагам. Ето солта. За този буркан това е количеството. Така. Захарта сега. Да, да. Много голяма. Да. Така, синапено семе колко? И така, една лъжичка ще му трябва. Чертофер. Десетина зърна, вероятно. Да, да, да. И 250 мл. Оцет за този 3 литров буркан. Да, 250 литра или едно време хората са мерили, едно лимонадено шеше, знаете. Всеки както е свикнал. Стига му толкова. И сега ще допълним догоре с краставичките. Так. Обаче, ако са много големи, може би ще трябва да ги срежем. Вие правили ли сте оцет в домашни условия? Някои хора си приготвят такъв? Не, не съм. Не. Дошо можем да го затикаме и така. Сега тук какво се случва? Стигнахте до бамията? Да.
сложихме няколко бамички. И преди това също. Ще гледаме да уплътняваме буркана. Докато го напълним. Получава се красиво дори като цветове, а като вкусове предполагам още по-добре. Ами мисля, че нали, то зависи кой какво обича, но за мен стават много сполучливи и много хубава трошия. Я най-отгоре трябва да сложим малко вишнови листа от вишна. Ето листа от вишна. Колко ви трябват? Тук трябва да ги сложим колкото се събира. И от тях също става хрусливи краставичките. От сенапа, от вишновите листа. Трябват ли още? Има. Стига. Стига. Добре. И сега най-отгоре... Няма смисъл повече. Или целинка, или това какво... От лозата слагате ли листа? От лозата може, да. Добре. Но обръчу от лозата, да. И така ще бъде. Сега съвременено им слагат аспирини, някъде 3 аспирина. То е 3-4 аспирина. Но тук няма да има нужда. Нямаме аспирини. Имаме сенапено семи, можеш и кори от бреза. Нямаме. И сега остава само да се долее с вода? Да, сега остава да се долее догоре с вода. Сговорна ли е дружината? Да. Да. Бързо пълните буркана. Киселите краставички почти са завършени. Ще трябва и вода за трошията, предполагам. Така че дамаджаната нека да остане тук. Да. Само ще я принесем. И той е достатъчно пълен вече буркана. Какво мисля да... Еми ще сложа още отгоре вишнови листа. Така. Ще сложа от парченци ябълка и тогава ще сложа лозовите пръчки. Подправките, които трябват, тук ще сложим 4 лъжици с сол. Четири. И трябва да сложим 6 лъжици захар. Захарта да преобладава. А на вас ще ви дам хартия, защото споменахте, че ще поставите отгоре. Това ли? Да. Сега? Сега ще сложа вече това ябълката, парченцето. Да бъде на ли такова? Така да бъде на плисета. Да помагам ли? Така, само може да държите. Сега аз трябва да сложа ластичето. Ето е така. И вече трябва да се стане. Благодаря ви, изглежда чудесно. Тук останаха финалните штрихи. Да. Листата в кой момент сега? Сега ще ги сложим. Да, ще сложим и целинка. Вишна. Аз сложих и преди това. Но последно се завършва с целина, с листата от вишната. Интересно ли е, момичета? Помните ли как се случва? Още няколко пъти да направим и вече ние ще знаем и ще можем. И сега? След това ще сложим оцет. Някъде около 300 грама се слага. Тази каничка мисля, че ще покажем. Ето тъмам. Тъкмо толкова.
Сега ще завием от лозова пръчка, която задържа. И така се оплита и се слага най-отгоре на буркана. И сега се залива с водата. Водата е вече тук. Ето. Жанката ли е? И сега трябва да го завържим с капачки. Не са се използвали в миналото, вероятно? Не, капачки не са се използвали, защото са били в качета, но по съвременния начин може да се направи както сега и с капачки, но трябва да има аспирин, за да може да задържи самия продукт, който е вътре. Сега показваме вариант без аспирин. Да, без аспирин. Вишна и лозови дори листа. С аспирин, когато се прави по-съвременно, също може да се сложат лозови листа, дюла, парченци от дюла, парченци от ябълка, плюс доматите, камби, карфиол, моркови, абсолютно всичко, който каквото има. Краставичка. Благодаря ви много за труда, който положихте пред камерите на фолклорна трапеза, за тази прекрасна мешана трошия и за тези слънчеви краставички. Живи и здрави бъдете и пазете традициите. Благодаря. Да сме живи и здрави всички и ви също. И да се наслаждаваме на хубавите трошии, които са останали от миналото. Уважаеми зрители, както вече стана ясно, екипът ни днес се намира в град Дебелец, който е съвсем близо до Велико Търново. По продуктите, които са на масата, вероятно се досещате, че ще се работи с зеле. Нали така? Да. Ще приготвяме зимнина, трошии. И понеже вече сме направили киселото зеле в бидоните, в каците, останали са ни малко по-малки зелчета или пък такива, които са цъфнали, разпукнати или които са пресечени на две, за да могат да се оплътнят, нали, бидоните и каците. И тия се правят на бастисано зеле. Интересно звучи. Да. Нали, от самата дума бастисвам, убивам, стривам, унищожавам. Това ще направим и с тия две зелки. Затова при мен е Николайчо, як
нали, млад мъж, българин, българин, да, който ще ми помогне, защото нали, ни трябва сила да го стриме, да го смачкаме и след това да го напъхаме в този автентичен буркан. Автентичен буркан, да. Вие сте, нека да се представите за зрителите. Да. Аз съм Съпка Илиева, на 51 години съм, библиотекар съм в Народно читалище Съгласие, град Дебелец. И една много харизматична личност, както ще се уверят зрителите днес. Ами надявам се, да. За този буркан ни беше думата. Този буркан е от времето на моята прабаба. Повечето неща са тук от бабите ни, от прабабите ни, нали, на жените от групата за изворен фолклор при нашето читалище. После ще се убедите и прекрасните деца, и прекрасните младежи, които участват. Нали. Ще бъде интересен ден днес. Николай, ти участваш ли в читалищната дейност? Разбира се. Участвам като играя в големия и в малкия състав в театралната трупа в читалището. Поздравления! Много добър актьор съм ден. И защо много хубави деца са нашите. А до сега помагал ли си при приготвянето на зеле? Не съм помагал, затова ще ми бъде много интересно днес. Добре, Съпка ще те контролира. И така започваме, нали? Да, добре. Започнем. Първо, зелките трябва да се изчистят от външната шума. Тоест това, което е опърпано, по-мръсно, което може да развали зелето, нали? Защото при такива ето такива чоквания, дето казват бабите, нали, или започва загниване и това после ще развали целия буркан с зелето или целия бидон или карче, нали, зависи в какво го слагаме. Аз сега ще си преместя тая тавичка и Николай само ще ме гледа за малко, а после ще участва в силовата. Така, да, надявам се, че ножа е наточен добре, да. И сега махаме от чукана и тия страничните шуми. Е така се почиства. Виждате колко самото зели винаги има вода в него, която ще използваме като стрим и да изкараме водата, за да може то да остане под собствената си вода. Това става като се мачка със сол. Солява се и след това ферментира на топло по-бързичко. Ето тук ще ги преместя тия. И така. Има ли традиция да се отглежда зеле в Дебелец? Да, и в Дебелец, колко много малото е бил край, който, т.е. населено място, в което бахчуванството, т.е. малките нивички в Дебелец се наричат бахчи. Това е покрай Лаката, покрай двете реки, които минават и опасват Дебелец, Белица и Дряновска. И там от наносите е плодородната почва. И всички дебелчанки на времето са произвеждали много хубав пипер, много хубаво милей, домати, което между другото само в Дебелецки Лифарево и Присово така го наричат доматито. Ние сме правили други записи, нали, в други предавания, които пак за готвене и сме споменавали, нали, че домачето е миле. Не, случайно зели, сме тук. Да, зели, карфиол, който, нали, по-късно навлиза. Всичко се произвежда. Прас. В момента, нали, прас имаме, който трябва да се вади. Още малко да налей, да започна така повече руса и сланите, нали? Тогава ще го извадим и него, да го съхраним в пясък и в пръс, нали, за да може зимата да е пресен. Така. И така, сега аз ще го нарежа, а Николайчо ще втрива. Ще ти слагаме така. Да не отива нищо зян, дето викаш моята баба, даже и тия листенца. И... За разлика от другото зеле, киселото, което се слага в каци и бидони, това се реже наситно. Не много наситно, то се мачка, но да, долу-горе да бъде нарязано, за да може да му е удобно и на него да го смачка. Вкусът много по-различен ли от на кисело зеле? Да. И понеже аз имам проблеми с стомаха от няколко години, бих казала, че когато консумирам такова зеле, то става и преди зелките, нали, в качето, киселото зеле. Махаме чуканчето и така Николайчо ще започне да стрива. Ники може да сложи солчица, обилно посоли моето момче. Така, ще дойда насам. Още. Сложи още.
Тъй. И започваш хубаво, да. Искаш ли да ти покажа? Значи започваш от тая страна и ей така се мачка. Ето. Дет викаше баба да му начупиш кокалич. Нищо, че зелето няма такива. Давай, давай да пусни водица, хубаво да се стри. Аз ще режа през това време, за да не стои никой чу без работа. Трудоемък изглежда процеса, не е много лесно. Да, в сегашните вече съвременни условия това може и да не се реже. Може да се направи с едно ренде и става по-бързо, което нали, го правим, но тогава на времето по този начин бих казала, че ние и така си го правим и до ден днешен. От зелето още може да се отдели и да се направи с морковчета и с целинка. Не да се стрива, а още по-наситно, като за салатка, нали? Да се натъпчат буркани и да се затворят. Като преседи известно време в мазата, нали, то започва пак. Така, сега. Ники, дай ще го сложим в буркана. Слагай. Навиди бурканчето. С едната ръка навеждаш. Да. Само ме го навеждаш, Нитика. Аз ще го слагам. Значи поетапно се пълни буркана, да, не наведнъж. Да. И още като напълним, той ще започне да би вътре в самия буркан, за да го смачка, да го натисне хубаво и да му изкара още водата. Затова е бъсти само. Слагам го по-малко в тавичката, защото да му е по-удобно да го стрива. Иначе като е много, той има големи ръце и голяма сила, Никито, тъй. Това зеле за салата ли се използва или може и за готвене? Не, това е за готвене. Но може и за салатка с червено пиперче и олио. Да. И хубава ракийца, който обича сливова, джанкова или пък гроздва. Ние вкъщи пиеме гроздва. Убедена съм, че в Дебелеци с ракия разполагате. О, разбира се, да. В една къща, дето вика моя мъж, ако няма най-малко 100 литра ракия и още толкова хубаво винце, което е малко, нали? Но трябва да го има. Имах роднини, те починаха в Троянския Балкан и дядо Игнат те викаше и баба Мария, сутрин като станеш нагладно 50 грама ракийца да промии на стомаха и да го дезинфекцира. Никога не съм ги виждала тия старци пияни или омагьозани, нали, бяха винаги във форма и много работеха. Те починаха на около 90 годишна възраст и двамата. И така, и тук в Дебелец имахме дълголетни, нали, хора с дълъг живот, които не са се лишавали нито от винце, нито от ракийца, нито пък от някакви, нали, зели хранителни. И живяха до дълбока старост. Хубаво е зелето. Предполагам, че е кюсе. Предполагам, не че... от моята градина. Тая година съм сяла карфиол, защото миналата много зели имаше. И направихме. То не може да се изде всичкото. Плодородна ли е тази година? Тази година не е плодородна. И доматито ни, пипера ни, имаше проблеми на повечето хора, нали? Да. Карфиола в момента даже е направил и шума. Започнало е да свива, но му трябва захлаждане, вода. Да. Нали, ние поливаме отдолу. Това е заради сушата. Това е заради, да, заради сушата и високите температури. Той иска сутрин да има руса, да го поруси, както и зелето, нали, за да стане. И това го правим пък вече механично с урусяване, нали? Но то не е същото, което дава природата. Мачкай, неки хубаво мачкай, слагай с буркана и след това ще започнеш да бъхтиш с юмрука. Така, различно е на вкус, много по-меко е, въпреки че, нали, то бързо се вкиселява. Даже сега времето е хубаво топло, може се остави под навес, нали, то хубаво се затиска, отгоре слагаме от тия шуми, затова ги запазваме, голям слой и някаква тежест, която да го държи под самата негова вода, нали, под сока му. И отгоре сложим една хартия, стегната с ластик или пък нейлон, нали, което може и в кофа да се направи. Това зависи, нали, колко зели имаш и разполагаш. Ние сега сме отделили две зелки за него. Да, само да покажем на зрителите, но иначе в какви количества в един дом се е приготвил това зеле? За едно голямо семейство, голямо съвремето вече, 6-членно да речем,
трябва да правиш поне 100, един бидон 100 литров, най-малко кисело зеле, нали целите зелки и отделно една голяма кофа 20-25 кила, нали да набъхтиш с такова бъстисано зеле. Защото то става по-рано и до нова година си ядем него. А другото зели започва, нали, зависи каква ти е мазата, каква е температурата, колко сол си сложил, зависи по каква, нали, рецепта го правиш и вече то по-късно се вкиселява и започваме пък да вадим от него. Но това е малко по... На мен лично това по-ми е вкусно. Пък и за хората, това бях почнала да казвам, хората с проблеми с стомаха, това зели по-не ги дразни. Не съм проучила защо и по какъв начин. Ей, сложи яйто и сега ще ти кажа как свиваш шумрука и започваш хубаво да го набъхтваш. Дай. Аз като нямам сила като неговата, значи ще бъхтя отдалеко. Водата, виждате я как? Да, вижда се водичката. Да ти държа? Не. Добре. Тъй, айде оставим. Дай сега още да... Когато е по-голямо количеството, нали, то по-трудоемко е наистина, защото като го смачкаш, вижте от зелката какво остава, и още, нали, ще бъде мачкано. Работа има за цялото семейство, за всички поколения. Ами да, когато, нали, по-голямо количество се прави, наистина повече хора се събираме. Деца, внуците на някои, нали, че понякога и комшиите помагат. Между другото, в Дебелец, аз това помня по моята улица или по моята махла, понеже и там сме и повече кореняци дебелчани, но това няма значение, нали? Винаги е имало и до ден днешен има взаимопомощ. Като започнеш да правиш нещо, независимо какво, имахме една баба Варка, Варвара се казваше, но и те си я знаехме, баба Варя, и тя винаги, грах ли ще лющим, зели ли ще правим, царевица ли сме брали, нали, трябва да се белят беленка. Е, традиционната беленка съм я виждала в съвремието, нали, така от жените по нашата улица. И тя винаги, дай, той ще правим, онова ще правим, винаги много такава шатърна бабичка беше и много добра. Те всичките ми, аз, всичките ни кумшии са добри. Една от жените от нашата група, Леля Пепа, после ще я видите и нея. Тя живеем на една улица. Да. И тя ще каже същото, нали, че там винаги се помагаме, но мисля, че и по другите улици на Дебелеца, така, хората да си взаимопомощта. Нали, да. Това е една от традициите в българското село и по-малките градове. Да, и по-малките населени места. Да, има разлика, нали, от предни години, когато хората бяха още по-задружни. Това ще поделим, защото е чистичко. Тъй. Как готвите зелето в Дебелец? Ами, какви комбинации? По принцип, всеки, нали, във всяка къща различни вкусови традиции имат. В нашата къща зелето се изпича много хубаво с червен пипер и черен пипер. По принцип зелето си има собствен вкус. И аз други слагат, примерно знам, нали, в къщи, които слагат дафиново лище, бахар. Аз не го предпочитам, защото и дафиновия лист и бахара са прекалено ароматни и причупват самия вкус на зелето. Нали? И в къщи се слага само черно пиперче и червено пиперче. И задължително... По Коледа с прасето. По Коледа с прасето, а и да не по Коледа. То може и с зелето, може да бъде и с свинско, може да бъде с пилешко, да. Може и с зайче отгоре и става или пуяк. Още по-хубаво. Стига, нали, да го имаме. Вече по-малко се отглеждат животни и то почти навсякъде. Да. В къщите, нали? Това са тенденциите в днешно време, наистина. Което не е добре, защото домашното си е домашно. Ти си го отглеждаш. Примерно,
каквото и да направиш. Ето едно зеле, нали, което да си направиш сам, не да го купиш от магазина, то си има вкуса, който ти харесваш. Да. И да си го отгледаш твоята градина бък, нали, лютениците като правим. Измори ли се? Ами, все още не. Това е вместо фитнес зала. Развива мускулите, нали, Ники? Успявате да приобщите младите хора на Дебелец около читалищната дейност? Получава ви се, ние работим с вас от години, за да. Което специално сега искам да подчертая и да ви поздравя за това. Как се получава при вас? Не знам, получава се. Защото може би на децата ни възпитанието в малкото населено място, нали, от родителите домашното възпитание, те децата си идват в читалището. И всеки иска. После ще ги видите пък, нали, в другите съставки, нали, които ще бъдат другите госби, да, и по-малки деца, и тия, които сега за първи път, примерно, ще някой от тях за първи път виждам. Да. Така че поколенията се сменят, но традициите си остават. И имаме едни хубави деца, които мога да ги поздравя, защото те са амбициозни, много възпитани, много жизнени, много лъчезарни и това е, Ники, сега ще посложа това, ти почвай да биеш с юмрука. Пусни му водичката. Така. Може и да побъхтиш, ако искаш. Даже как? Вкъщи си имам, това пропуснах да кажа, че за да се и на другото зеле, нали, на киселото зеле и на това бастисаното, за да се натисне, си търсиш от реката камък, сега зависи, нали, каква съдина ще използва, с какво гърло, който не се рони. И ние примерно си имаме два камъка за качетата и за бидоните. Те са такива големи. И измива се, и сушава се, огъва се в найлон и се пази за следващата зима, просто да не се изчупи. Нали, защото трудно се намира такъв кремък или нещо такова здраво, което не се рони. Този камък в момента, понеже ще сложим в по-малък буркан и не можахме да намерим такъв, нали, хубав камък, ще сложим друга тежест. Нали, или ще си го поринатискаме, ще сложим повече шума, за да не мухлясва отгоре, нали, да развали зелето, защото с времето и това се случва. Но ако се задържи такова топло време да стои навън, то ще се вкисели до 15-ти на дена. Вече ще може да си направим, да, кисело зелце. Яники. Още малко ни остана това, което имаме. Значи към тази рецепта само сол, не се добавя нищо? Да, само сол и голямо сърце. И когато я режеш, трябва да си усмихнат, нали, да е сладко и зелето. Какво беше? Каквото и да правиш, човек трябва да бъде позитивно настроен, нали, да е усмихнат, да не му тежи нищо. Защото той ядене, като готвиш, го разваляш точно за това, че бързаш или че си нещо напрегнат и то, че се отразява във всяка една дейност. Така. Този чукан може после да го изиде. Много и сладък. Той е като сърцето на динята. Искаш ли едка да го сипе това? От дъщицата. Да го дадем. Това беше нищо да не се изхвърли. Разбира се, да. Така. Винаги ли става? Дали има опасност? Няма такава нещо опасност, не. Ако се направи по правилата... Ако се направи по правилата, хубаво да бъде стрито и след това набъхтано, за да излезе водата, да повече шума отгоре да е натиснато. Няма какво да му се случи, освен да се вкисели. Повече. Да. Ако е на хладно, по-бавно ще стане, ако е на топло. Случвало се, нали, есента да бъде по-хладна, по-студена и сме го слагали в коридора или в по-топли помещения, за да може да стане киселото. А всички сортове ли стават? Ами... Нали такива по-капризни? Има сортове, които... Така, няма да ги упоменавам, които не са добри, по-горчат, нали, по-твърди, много твърди. Значи за нас от години се име кюсе, защото то хем е твърдо, хем е сладко.
Нали, то става стегнато, виждате го, нали, зелката каква е, няма много... Но е пръхкаво. Но е пръхкаво и е... после може да се да опитате от чуканчето, много сладко. Тъй, давай, Ники. Почти сме на финала. Малко, да. Искаш ли да ти... А, така, виж, чак вода. Ники, ти харесваш ли гозби с зеле? Да, разбира се. Как го предпочиташ, с месо или без? Разбира се, с месо. Мисля, че няма постоянци между нас. Плюс ти на мен и на Никито ли не личи. Нали, че обичаме така табетлийските работи. Всичко да си както трябва. Да, насам. И хубаво после да се подравни. И да оберем от стени, че да не остава там, нали? Да има водичка да излезе. То ще си пусне и още, а? А после ще го умием. Виждаш как е ти? Така. Сега като сложим и тежестта, ето я водата, нали? Да, почти го покрива. Да, и го покрива. В момента трябва повече тежест, нали, да сложим. Чакай. Сега вече аз слагам тук, да видя кои шумки ще ми вършат работа. Това ще се изрежи. Това не е добро. Ще го хапнат кокошчиците. Да, и за тях трябва да има. За тях трябва да има, ако искаме да имаме хубави яйчица. Нали? Има една приказка пак на бабите, аз обичам много такива, това не ми харесва. И те са на Бога подлога, животинките. Преди малко едно коти имаше, то се тръгна, мислиш, че има храна за него, нали? Ама ние днеска сме на такива троши и не сме на мръвки. Само да припомня на зрителите, че в Дебелец сме снимали серия с ястия от охлюви и великденски ястия и много обичаи и песни са заснети от нашия екип. И тук на място, и на фестивалните сцени от музикални празници Еврофолк, така че наистина отношенията са ни дългогодишни. И вече само едно камъче, което сега нямаме, но да. Ще търсим, нали, да го... Сега ще му сложим, за да не падат боклуци. Ще му сложим хартия, такава готварска. Може и с найлон, нали? Някога в уния времена найлон не е имало и са слагали. Ето така. И още едно ще сложим, защото е по-малко. На кръс. И тук съм си взела едно ластиченце, защото става по-стабилно с него. Ще срежа. Така. И правим един възел, защото стяга хубаво. Да, най-лесно, да. И най-лесно, може и с канат, да. Може и с... И изпъваме. По същия начин е на трошиите. И после като намерим камъчето днеска, като обиколим, ще го измием, натискаме и го слагаме. То не е много малко камъче, но да влиза и да е тежко. И вече го оставяме. Умиваме бъркана, нали, от това, което е останало. И го оставяме да си обиколи нивката за няколко задничи, които ще му трябват, нали? Дай Боже да е топло и ще едем кисело зеле. Може да заповядате пак. Бастисано зеле. Бастисано зеле, да. Благодаря ви много за това, което показахте пред камерите на фолклорна трапеза. Благодаря ти, Ники. Аз благодаря. Благодаря и на вас. Уважаеми зрители, надявам се, че на вас също ви беше интересно как в Дебелец правят бастисаното зеле. Вече сме в финалната част на фолклорна трапеза, приятели. Отчетът ни за днес – интервю с госпожа Юлиана Стефанова, секретар на читалище Съгласие Дебелец, три рецепти на туршии – мешана туршия, кисели краставички и бастисно зеле, музикални изпълнения на фолклорна група Росен Здравец. Сега обаче се налага да ви кажа довиждане, до следващата седмица, когато ще ви покажем втората част от заснетия видеоматериал в град Дебелец. Така че, до скоро, до след 7 дни, приятели!